Оп! Аре, Юта! Юта! Ето, подгрева, аре, Юца, аре! Подгревай, давай! А така, ето, Юцата подгрева. Няма... Ойде си! Кай чой да се подоли, бе? Сега направо с газ от там и горе. Гледай ти и снимай там. Само ако мога фалим. Ето. Подгрява е. Аре! Хайде! Давай! Оп! Дръж се, Юца! Аре, бе! Оди па, подгреш! А така! Страх ли ви те? Оп, мисля, че ме пречупваш, бе. Дай да го зарием, а? Дай, така. Дай го зарием и това е.